сякаш, че е зима и се фърляли пясък. А даже ако искаш карай, аз не мога да се занимавам.
Бах ти доброто трасе. Бах ти доброто. Много добро. Обаче много ма цепи главата. Не знам защо. От каската ли, от какво е, ма. Много ма цепи главата. По-точно челото и очите. Ха, катеричка. Да. Да. Чак искам да се върна пак. Ето къде спрям. Голямо каране е. Много яко беше. Бе, чак спойлерите ме са начупиха от каране, човек. Бе, всички, които карат с затъмнени визори, когато влезете в тъмното в гората, не е приятно. Чакала не се вижда. Особено ако е с цвета на асфалт. Чакала не се вижда. Той асфалта не се вижда, какво става за чакала. Блюдат ма ушите, главата, челото, очите, всичко. А, добре, добре. Добре. Тя знаеш, че мая, че са додолу някъде, защото едното му че казва, че до новия асфалт, дето свършва и с тяло се връща. Да, с супермотото, да. Не бе, с тоя, с МТ-то, бе. Не, супермотото. Що, интернет е някъде друго, бе? Той да. Отиди към Габрово. Ама оранжевото е от Бургас. Той е от Бургас ли? Ей, човек, не е опасно да не бъде чупена на майка на това. Значи тук няма нищо, само тихо бобината малко подрана и така. Добре, че сложил степенките, иначе можеш повече да удара на опашката. Е, тук ще го оправя, обоеди съм. Много се забавиха, бе. Ми забежат мене, бе. Да се върнем ли малко? Трябваше да дойдат. Интересното е, че паднах лявата ръка първо, а пък дясната е отъркана. А пък на лявата и няма почти нищо. Много странно. Ай, странно, знаеш кое е? Ти не ми пука, не ма е яд, не знам какво. Ами... Винаги съм си мислял, ей, ако падна с мотора, ще ма е яд. О, че е хвас, аз е, бах. Те ще го карам, бал съм го, няма го правя. Отбавям хора. Този човек как се е изгубил? Изгубил ли се? Изгубил се? Ами не знам, няма го. Ако искате, аз ще се връщам, защото ми свършва бензина и да се прибирам да покивам. Добре, сега ще му се обара да го веда. Ако го срещна, ще му кажа да кара насам. Добре.